Здравейте! Имам една малка бучка сиренце и днес с мен Ети в канала Smart Cookbook ще си приготвим много лесна и много бърза закуска за цялото семейство. Виждате, натруших си сиренцето, което ми е около 150 грама. Добавям и същото количество настърган кашкавал, 150 грама и едно яйце. Яйцето използвам за спойка на всички продукти, разбърквам добре, виждате, получава се една гъста и плътна смес, която ще намажа хубаво плътно върху филийки. Избрала съм си пълнозърнест хляб, но вие може да сложите бял, домашен, тостерен, абсолютно всякакъв е подходящ за тази рецепта. Върху решетката от фурната съм сложила хартия и на нея си подреждам всички филийки, правя 5 филийки. Това е достатъчното количество за нашето семейство. Вече вие преценете от колко имате нужда. След като съм си подредила всички филийки върху хартията, ще сложа отгоре по едно много тънко резенче домат. Домата ще направи още по-вкусни нашите принцеси, ще им даде една свежест и също така получаваме и една доста по-здравословна закуска. Поръсвам съвсем мъничко ориган, за да овкусим домата, ето така на средното ниво на фурната, само на горно печене, 8 до 10 минутки, зависи от фурната, всяка домакиня си я познава и получаваме тази невероятна закуска. Това е от мен, нашата любима закуска. Ако моята рецепта ви харесва, абонирайте се за моя канал, подкрепете ме, като ми оставите един коментар.